Къде отива енергията ти? Нека разберем заедно. Вземи един лист и напиши 3 неща, които ти отнеха най-много време и енергия днес. И го направи още сега. Не отлагай. Дай видеото на пауза, спри го и ги напиши сега. Аз ще те изчакам, ще бъда тук. Добре, предполагам, че вече си го направил. Искам да погледнеш списъка. Това ли са нещата, в които ти искаш да инвестираш своята енергия? Ако са това, успех! Имаш нещо, което за съжаление много други от нас нямат. Ако обаче това не са нещата, които искаш за себе си, преминаваме към стъпка 2, в която искам да напишеш всички неща, мястото, където искаш да отива твоята енергия. Нещото, в което искаш да отива твоята енергия. Направи го сега. Вече когато имаш двата списъка, можеш да прецениш кое е по-важно и кое искаш да правиш ти всъщност. Къде искаш твоята енергия да отива. Така че следващия път, когато се чудиш дали да измия чиниите или да напиша книгата, за която мечтая да напиша от години, може би избери книгата или това, което мечтаеш да направиш. Ще се радвам изключително много, ако споделиш с мен какво откри за себе си. Къде изтича твоята енергия и къде искаш ти да я фокусираш и къде ще го направиш. Със сигурност аз ще ти напиша долу в коментарите къде моята енергия изтича и какво ще направя и къде ще я фокусирам по-добре за себе си. Ще се радвам да си пишем по-долу. Чао за сега!